Време е за приказка. Тази приказка е необикновена. Казвам се Надежда Николова. Калояне. Болна ли сте, кажете? Какво ви? Не помните. Забравили сте. Тези изпуснати думи означаваха много за мен. Много. А той стои далеч, далеч от този живот. Безучастен, като мъртвец. В този свят случайността е само прикритото лице на Бог, а любовта е неговото присъствие. Здравей, казвам се Надежда. Елин Пелин не е казал какво е станало после. Може би е оставил всеки от нас да реши.